Празникът започва от центъра на подбалканския град, където цар Трифун, качен на писана каруца и под звуците на народна музика, се отправя към 500 декаровите лозови масиви. В Мъглиж вярват, че цар Трифун е родом от града. При зарязването на лозовите масиви се връчва и короната от лозови пръчки на Трифун и традиционните пожелания за Трифун за Резан. Колкото капки вино, толкова кораба грозде. Браво! А, браво! Повече! Най-важното в празника, освен спазването на традицията, е възможността хората да се обединяват и да бъдат заедно, коментира кметът господин Господинов. Да, традицията е да зарежем лозята, колкото вино потъне в земята, толкова контейнера, грозде, но това е само приказката. По-важното е, че за пета година се събираме с хората, от общината, излизаме, виждаме се, живи и здрави, на крака сме. От това по-важно лично за мен няма. И когато сме заедно, когато сме сплотени, както до сега сме били, винаги се случват нещата, колкото и бавно да е, но все пак се случват. Празникът приключи с хора, а цар Трифун мина през къщите на мъглижани, където също извърши обредно подрязване на лозите. Карнавалът по традиция приключва с конкурс за най-добро домашно вино.